Нормално ли е дрехите ти да стават твърди след пране? Не, не. Ето каква е причината дрехите ти да стават твърди след пране. Агресивни пафи сулфат, прекомерна пяна, остатъци от препарат, който не се изплаква добре, минерални натрупвания от водата, синтетични полимери, прекалена алкални формули. Резултата? Тъканите стават груби, дрехите скърцат, кърпите губят мекотата си, оставят химичен филм. Кожата влиза в контакт с остатъците и започваме да използваме омекотител, за да поправим проблема. А омекотителят често просто покрива тъканта с аромати и с силикони. Жива работи различно. Първата в България патентована симбиотична формула с пребиотици, пробиотици и биосърфактанти за синергия между теб и природата. Без агресивни остатъци и без излишна пяна. Така дрехите остават естествено меки, свежи, без нужда от омекотител. По-малко химия, по-малко продукт. За литър и половина до 100 пранета. По-естествено усещане за чистота. Жива, модерна и иновативна за жив дом. Влез сега на Жива БГ.